Ненофонта бит, великанчето зад майка. Често си задавам въпроса какво пък толкова. Не можело да се държим толкова грубо с хората. Ми явно мога, щом сам си го позволявам. Където ти да вдигам шум и много вява, че в нечия история съм лошия, не ми се вярва. Не искам друг да съм с вас, ма май ще трябва. Замълчиш ли пред простака, започва все по-нагъл да става. Ето това да го допускаме не трябва. Понякога засипвам слушатели с много грубости. Защитен механизъм от хорските глупости. Ако засегнал съм някой, нека ми прости. Ебам са, не съм аз, той е дето ще се извини. Нагрубил съм те, не съжалявам. Вероятно си получил това, което заслужаваш. Следва кратка пауза и след нея кратко мръщене. Истината малко хапче, трудно за преглъщане. Чудиш се с каква лъжа, поредна глупост да блеснеш. Аз се питам кой момент през устата ще те плесна. Появявам се, усмихвам се и изгрева блесна. Виждаш, че пише изход, защо оттам си влезнал. Римите ми тежки са ми горе-долу 2-3 тона. Не ми трябва припев, мога да ви храня монотонно. Цунами в рапа, връхлита просто прогромно. 2023, великан съм уж нещо огромно. Той пак говори глупости, биго. Ще си ходи с накърнено достоинство, лошо либидо. Имаш чувството, че нещо си счупил, ми залепи го. Мрънкаш джоба ти празен бил, ми напълни го. Написал си пореден прост пост, изтри го. За тъпото ти мнение никой не те пита, запомни го. Дарбата ти да си прост, дразни всички наоколо. Не си готин, щом копираш лафове като индиго.